този епизод на Аз уча с Крис ще ти покажа как да обезодушиш охладителната система, след като, например, си сменял ангренажен комплект. Добре знаеш, че при по-новите двойка TDI, например след 2014 или 2015 година, зависи от това в какво купе се намира мотора, а например при Seat, при Skoda, малко по-късно в годините се слага новото двойка TDI. При Volkswagen и Audi започват от по-ранните години. Как можеш да се ориентираш най-лесно дали реално охладителната система се нуждае от допълнително обезвъздушаване чрез диагностика? Това може да стане, ако конкретния двигател, на който сменяш ангренажно задвижване, е окомплектован с електрическа водна помпа. Ако е с електрическа водна помпа, задължително имаме и процедура по обезвъздушаване. Обезвъздушаването се налага, тъй като системата вече е прекалено голяма и е на няколко основни кръка. За да не се повреди мотора, е необходимо да имаме такъв тип обезвъздушаване. Това, което прави всъщност процедурата, е да активира допълнителните електрически водни помпи. Как може да стане това нещо? Разбира се, десен бутон, Guided Function и ни се отваря добре познатото меню, в което имаме подменю Filling Cooling Circuit. Избираме го и съответно Odish ни дава два варианта. Единият вариант е с оригиналния инструмент за пълнене на антифриз. Ето тук може да го видим. Чрез компресора, или другия вариант е чрез вакуум помпата към оригиналния инструмент. Важно е да знаем с какво точно оперираме. Защото Odish ни пита какъв вариант ползваме. В конкретния случай, както виждаме, ползваме първия вариант. Тук Odish ни предупреждава, че процедурата ще отнеме между 8 и 13 минути. Изискват се някои неща, като задължително настройваме парното на хай температура и спазваме следните изисквания. Това, което трябва да внимаваме, е нашия компресор за климатика да не е активен. Или копчето AC на таблото не трябва да свети. Активираме ръчната, натискаме и пускаме педала на спирачката, натискаме педала на гъста и го пускаме. Знам, че е дразнещо да прекъсвам този видео урок точно сега, но ако искаш да продължиш да гледаш и да намериш още тонове съдържание за работа с оригиналната диагностика на Volkswagen, което ще препоръчвам, чекни линка по-долу и вземи курса за работа с Odish още сега.